кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Правим. Какво ми спих? Ева. Виждате, че елхите са по-големи от другите дървета. Дават повече лут и точно затова според мен са по-добри. В такъв вид мапове. Ето виждате номи 97. Той другите обикновените дават гърло толкова, само че са едно по-малко месече. Виждате, тук имат 3 дървета. Достатъчни, за да ми поддържат гладността към улт и всички инструменти. Не знам вече от колко време се снима този клип. Мен си на пръста. Това не е голяма грешка, ако е много дълъг. Цял ден ще конвертирам клипове. Не, сега ще го наистина така. И между другото, мерси за всички, които ми гледат профила и клиповете, това искам го кажа. Имам 407 сутринта, като станах, то сега е сутринта, не... Но както да е смисъл по-рано, като станах. 407 човека ме гледах профил, просто много си скифих. И преди бях стигнал до 400 човека, обаче сега от много време не съм гледал толкова много хора. Това е поради просто причина, че не качвам кой знае колко клипове аз... Откачвам кога имам време. Събота, неделя, вау. И в случая е неделя, вчера беше събота и малко клипове викам да накача. Да има какво да се гледа. Добре. Саплинг имам ли тук? Сигурно имам. Имам един саплинг. А дали от тук е, не знам. Сега да много падне. Ще ми... Ево е, падна един. Значи поне 3 саплинга ми трябва да съм на плюс. Оооо, дънжена вече се показват изродите. Ево ви правим изродчета. Виждате, че там е доста сутено, някак се спамват изроди. Тук е тоя остров причина някаква футуристична лайнарщина. А то е буку. О, ще има майката. Долго ли си готин, а умри, бе? Е, какъв е нагъл, просто го порени. Аге, тук що излезах от там. И вече се спамнали изроди. Бати, жалки. Умри. Как го прави бахтата по крипъра? Е, това най-добрият начин да се размиете с зомбите. Просто купайте едно друго купчета и това. И те падат долу. Това е. Това е решението на века. Присто не трябва да спамват тук изроди. Що така спамват? Сложи още някакво осветление. Че е много тъмно. А ето готово. Айрона ми е готов. Виждате колко много вече айтеми имаме. Айрона ни тия глупци няма ги носи с мен, защото няма смисъл. Кол, къде е кола, бе? А, къде всички? А, тук съм го стоя, добре. Имам кол и чаркол. Това са две различни неща, но... Си една и съща има едно и също предназначение и двете. Така, сега ще отида до градинката и събера малко сидла. Нека първо си взем хлебчето. Опа.
Добре. И ще изям и едно така. А, така. Имам луден пикекс, макар че няма ми върши работа. Имаме хол, окей. Добре. Окей. Добре. Просто отиваме до тук. И вече го се правя. Ще 6 сида и 4 уит имаме. И виждате, на по-бон на плюс сме, аз пък на бонус сме. Виждате, тия дини растат по-бавно и от мазачо. Както и да е. Слушай, ще направя малко едно бон милче за едната дигня да си имам. Айде. Па кога ще порасне и го спознае? Окей. Долу има един мазен изрод, много мазен. При това. Ей бе, какво става изрод? Няма така нищо со. Защото си много готин. Така. Са, нека оставим айтемите си, които си ги сейфаме. Значи това тук си направим такова хляб. Така, хляб. Имаме, окей, нека просто преспим тази нощ в Майнкрафт и ще се видим в епизод някой си. Ето. И това беше всичко от мен от тази серия епизоди, съм ги снимал. Очаквайте скоро други епизоди на мапа. В другите епизоди мисля, че ще искам да стигнем до тоя дънжън. До ето онова там за животните. И лавата мога да вземем, но не че аз нямам де. Ще вземем диамантите. Ето ги диамантите тук. Така че ще видим какво ще направим. Ще се видим скоро.